очи. И сега, тате, гледай. Тате, гледай сега. Цвятка! Гледайте сега. Супер фешен е. Супер фешен. Фешенки такива. Задръстана история. Сега ще го целя. Тате, ето това за какво е? Това е кана. Може ли да използвам? Ползвай. Тъй. Гледай да не я щупиш повече, отколкото е щупена. Щупена си е достатъчно. Имам... Тако е усил Юро. Тата прави му водомъкия. Гледай сега. Ухото. В носа. Горкият човечец. Не ми мърдай. Не ми мърдай. Да чакай да го целя. Бях близко. Я стига се! Виждали ли Точно в носа. Това е гати зубъра! Това е тяхната прическа обаче. Аз се опитам да разбала. Нали там имаш някой? Внимавай. Точно за теб. Близко бях да разбала. Ще му направя втори слой, чакай. Добре, аз ще ги разбала. Ари трети. Айде. Кука. Йо, помагай. Моля те, дай ми го да напълни да светиш моите очи.